Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ни гостуват много хора. Посланникът на кралство Марокко е тук при нас, нейно превъзходителство госпожа Закия Ел Мидауи. Мила Салахи е тук при нас. Нуридин Риаджи е тук при нас. За превода ще ни помага Нели Вълкова. Всички тях съм поканила, уважаеми зрители, за да си говорим за онази древна писменност, наречена руни. Екипът на Мила, подпомогнат от доста хора, включително и от посолството на Марокко, успя да разчете някои от руните и това беше поводът за днешната така разширена среща. Ще използвам в началото на нашия разговор, най-напред искам да се извиня на нейно превъзходителство, че в началото ще задам някои общи въпроси, за да въведем нашите зрители в разговора. Може би има сред тях хора, които не са чували за руните. И след това ще се обърна към госпожа посланника, за да видим каква е ролята на посолството на Марокко в този проект. Та, ще използвам една мисъл на Нютон, която гласи: човек вижда толкова, колкото знае. Днес ние знаем ли достатъчно за руните и може ли да се каже, че сме достатъчно вече запознати с това писмо, с тази писменост, или сме някъде още на прага, съвсем на прага на този голям свят? И аз ще използвам една мисъл да започнем нашия разговор. Първо благодаря за поканата. За нас чест да сме тук. Човек се учи, докато е жив. Така. Никой не може да претендира, че знае всичко на света. За руните знаем толкова, колкото ни позволяват нашите възможности. Но все пак можем да определим произход, някои условни датировки, да проследим преходите в писмените системи. Но да кажем, че всичко знаем, е малко пресилено. Не, знаем ли достатъчно, попитах аз. Достатъчно, дори не е достатъчно. Да. И затова разширих въпрос, като казах, още на прага ли сме или сме влезли вече така поне в... С единия крак сме в... В антрето ли сме вече? Да, добре, това все пак е нещо, щом сме в антрето, не сме съвсем... Не искам от външната страна на прага. Нещата, защото когато човек каже, че не, всичко е готово, всичко е разчетено. Не е така. Ние се борим да възстановим древното познание на нашите предци. Това познание е един океан от много подотрасли. И всеки ден, капка по капка, този океан трябва да се пълни. Да. Просто някой, ако каже, че всичко знае, няма логика. Да. Добре. От кога датират първите руни? Първите, които са открити? Първо трябва да кажем, че руните са основната писмена система за записване на първоезика. И техният произход е в 13-те непроменящи се съзвездия. Там са взети, защото е много по-лесно да обучиш човек с светлинни знаци. Това са архетипите на древните руни. Наименованието, едно от наименованията, което излиза в нашите преводи, е Кунаи, което на първо езика означава откъдето е милостта или където е милостта. Те бележат, те имат и сакрално значение, бележат космологични цикли. И цяло тази писменост е запазена до 10 век като сакрална писменост в трите просветени съсловия, ако можем така да ги наречем. Жреческата каста, царя първо жрец и духовен водач и конниците войни. Тази писменост не се е давала примерно на овчари, на козари. Mm-hmm. Тя била и само за
посветени хора. Да. Не, избрани няма. Всеки сам избира какъв да бъде. Никой не трябва да се мисли така за избран. Всички са, всички хора са деца на Бог, както се казва един вид. И никой не трябва да се има за нещо повече. Но не другото. Всеки има възможността да бъде посветен, нали? В този смисъл... Значи аз не можете посветен. Какво значи посветен? Има една приказка. Искай и ще ти се даде. Когато го получиш, внимавай как го използваш и внимавай какво си пожелаваш. Добре. А от кога са датирани първите открити на територията на България на руни? На територията на България първите руни, които са открити, това са в пещерата Козарника. На костена амулет е изобразен първият календар в света. Официална датировка 26 000 години преди Христа. 26 000 години. Да, и календара пред самите съзвездия образуват самото разграфяване на календара образува първичните руни. И календара представлява следенето на Сириус. Както знаете, Сириус е най-ярката звезда от съзвездия Голямо куче. Тази звезда присъства във всички култури по света. Mm-hmm. Дори Елена Блаватска я пише доста за нея. Да. Тя води се като звездата на съзнанието, която осветява, разбира се, ако има какво да освети. Руните, които са открити на територията на България, ли са датирани като най-стари или... На територията на България са датирани най-старите, а иначе това понятие е класифицирано руни. Термина е дунавска писменост, квалифициран от немския езиковед Харалд Харман, с условна датировка 5000-летия преди Христа, като той... Изключва възможността това да е орнаментика, защото има определен ред на изписване. Mm-hmm. Подобни ние разполагаме с преводи на артефакти от Косово, Гърция, Сърбия, нали, Древна България, Македония. И горе-долу областта е Балкански полуостров. Първото име на Балканския полуостров е Ариана. До днес има две запазени такива области в световен мащаб. Ариана Тунис, където се намира и град Картаген, и Хариана Индия. Да. Какво представляват руните? Накратичко. Руните представляват... Освен, че са писмени знаци, те са какво? Те са и с сакрално значение. Всяка една руна има определен смислов характер като сакрално значение. Примерно, знака на българите Илуи, нали, Илуи, което означава буквално слънце. Те са така Илуи, Уи, нали, слънце вода. Което означава буквално слънце, е многопластов знак. Там са хикса и игрека, женското и мъжкото начало. Чрез тълкуване, нали, означава двойката и небесна опора. Още много значение има, зависи вече от символиката, в която последователността му в символи. Да не навлизаме още в такава дълбочина. Бързичко още един въпрос, за да мога да включа и другите ни гости. Смятате ли, че през годините руните са подценявани като писмени знаци? И въпросът ми да разширя въпроса си. И дали това не идва от черноризец храбър насам, заради неговото... Писаха с черти и ръски. Да, точно ще го цитирам. Четяха и гадаеха в черти и резки. Това е цитат от за буквите, да, известният за буквите, да, труд на черноризец храбър, който изучавам. Не го приемам като омаловажаване. Аз във всяко нещо има двусмислие. Зависи в контекста, в който го използваш. Аз бих го приела като подсказка това по-скоро, защото духовните лица, така да ги наречем, на българите,
са били наясно с така наречената томирска традиция. Томирите или аедите, бардове, са специално създадена прослойка, която е обучена да кодира послания. Да. И вече като изходите, че там пише се, нали, за похвално слово за буквите чернолизец, храбър, и този израз е ключа към разгадаването на руните. Mm-hmm. В никакъв случай не трябва да се казва, че било изследователи или учени са омаловажили руните като цяло, защото има много опити за превеждане на руните. Но проблема е, че винаги се търси някъде извън България, извън българския език. И аз същите тези учени и изследователи искам да ги попитам един въпрос. След като българския език има три книжовни форми, които са книжовната форма на един език, е езика, който използва науката, след като е доказано, че е аналитичен език, включително и неговите книжовни форми, как може да се допуска грешката да се превежда, да се търси превод на руните през синтетичен език? Аналитичен език е този, в който морфемата, най-малката градивна единица на езика, може да съществува сама. Примерно, когато ние, нали, казваме то е, но когато кажеш е, задаваш въпрос, който само ние можем добре, да стигнем да разберем. Малко по-нататък в разговор ще ни разкажете на какво сте стъпили вие, за да разчетете руните. Сега да припомня на нашите зрители, че в студиото ни гостуват посланика на кралство Марокко, нейно превъзходителство госпожа Закия Елмидауи, Мила Салахи, с която разговаряха до сега господин Нуредин Риаджи, и Нели Вълкова, която ще ни помага сега по-активно с превода. Госпожо посланник, защо подкрепихте проекта, който Мила до тук накратко ни поразказа, за разчитане на руните, казано накратко? Merci tout d'abord, madame la journaliste, de nous accueillir sur votre plateau et à votre prestigieuse émission. Merci d'avoir приехте в студиото, в вашето престижно предаване. Merci bien sûr à toute votre équipe. И разбира се, благодаря на всички ваша екип. Sont en train d'entreprendre. Par rapport aux runes, je vous dirai franchement, en tant qu'ambassadeur du Royaume du Maroc, je m'intéresse beaucoup à tout ce qui est culturel. Що се отнася до въпроса за руните, като посланник на Марокко, аз се интересувам от всичко, което е в областта на културата. Pourquoi? Parce que le royaume du Maroc est un royaume séculaire qui date de plus de 12 siècles. Comme la Bulgarie qui date un peu de plus de 13 siècles. Защо? Защото кралство Марокко е една страна, която, чието история е 12 века назад. Той съществува от 12 века, както и България. И donc je savais que déjà à mon arrivée que la Bulgarie représente une grande civilisation comme mon pays, le royaume du Maroc, et que ce pays encore on peut trouver des merveilles, des trésors historiques. Така че още при моето пристигане в България знаех, че вашата страна има хилядолетна история, както и Марокко. И че във вашата страна могат да се намерят много чудесни места, свързани с историята, както и в Марокко. И donc lorsque l'équipe des chercheurs les runes parle, m'ont proposé de devenir partenaire à ce projet, je me suis dit c'est merveilleux. Pourquoi personnellement, je pense déjà que les runes de manière générale, parce que je ne suis pas spécialiste en fait des runes, mais j'ai une connaissance un peu culturellement, historiquement. Така че когато екипът на изследователите на руните говорят ми предложиха да взема участие, аз се съгласих, защото макар че не знам много неща за руните, но все пак това е нещо, което ме привлича. Да. Les runes en général pour moi renferme beaucoup de secrets encore à nos jours. Аз мисля, че руните и до сега, и до наши дни
има в тях много тайни, много... Безспорно е така. Les runes ont un rapport avec la vie, avec l'essence et la finalité de la vie elle-même. Руните имат, представляват един вид произхода на живота, неговото значение и целта му. Comme vous le savez sans doute, les runes, déjà les tribus germaniques à l'époque se servaient des runes pour communiquer et pour envoyer des messages. Както вече знаете, преди на времето германските племена са обменяли съобщения помежду си чрез руните. Ils se servaient aussi pour prendre des décisions. И те са, те всъщност и също така са служили за да се вземат решения. И d'après mes recherches, j'ai appris quand même que les runes en sont servies jusqu'au 19e siècle. И това, което аз направих проучване от моя страна за руните, с тях са се служили до началото на 19 век. Mais actuellement, on se limite à l'art divinatoire, c'est-à-dire notamment à la lecture, à l'interprétation de l'horoscope actuellement. Но сега в наши дни те се използват ограничено, т.е. в хороскопите или пък за гадаене, което е жалко. Le projet de l'équipe des runes parle est un projet quand même fédérateur qui va au-delà de ces aspects divinatoires. Така че работата на екипа на руните говорят отива много далеч от това използване на руните като в гадаенето. Et en tant qu'ambassadeur de Sa Majesté le Roi du Maroc, je voulais donc les aider pour qu'ils arrivent à percer les secrets des runes, notamment les runes bulgares. И аз като посланник на Негово Величество Краля на Марокко в България исках да им помогна те да достигнат, нали, да вникнат в същността на руните. И d'ailleurs, à cette occasion, j'ai pu visiter le Musée national de l'éducation, qui est vraiment unique en Bulgarie et peut-être dans le monde. И по този повод аз имах възможност да посетя Националния музей на образованието, който е единствен в света. C'est un musée qui m'a beaucoup impressionné et impressionné mon équipe aussi de l'ambassade. Това е един музей, който много ме впечатли, както и моя екип от посолството. Imaginez, il renferme des merveilles et des trésors liés à l'éducation en Bulgarie. В този музей се съхраняват много предмети, документи от и снимки, които са свързани с образованието. И qui date du 9e siècle à nos jours. Donc c'est vraiment датират от 9-ти век. До нашите дни. Félicitations à la Bulgarie d'avoir. Поздравления за България да има музей, и да има такъв музей и че са съхранили тези артефакти. Да. Скоро открихте изложба Неразгаданата приказка на българската история. Inaugurer une exposition de photos, l'histoire inconnue de la Bulgarie. Да. Какво беше важното, което показахте там? Въпросът ми и към Мила. Какво беше важното? Каква беше целта на тази изложба? Какво беше посланието? Qu'est-ce qui était le plus intéressant de cette exposition? Qu'est-ce qu'il voulait connaître aux gens? Voilà, l'exposition était très riche. Elle était donc accompagnée de photos et d'images très parlantes. Ce fut pour moi et pour mon équipe l'occasion d'écouter Mila donner ses explications déjà sur les runes, sur leurs secrets et sur leurs découvertes en tant qu'équipe des chercheurs bulgares. Изложбата беше много богата на снимки, на материали и в същото време, слушайки обясненията на Мила, нали, за това какво представляват руните. Cette rencontre a permis aussi à l'ambassade du Maroc à Sofia d'organiser en même temps une exposition de photos, d'affiches sur les destinations touristiques du Maroc les plus intéressantes. Тази изложба също беше повод посолството на Марокко да направи една изложба от снимки и фотоси за най-интересните туристически дестинации в Марокко. Ça m'a servi aussi d'occasion de montrer le costume marocain, qui est un costume très spécial, le caftan. Това беше също повод и да покажа
и женски костюм, който се казва кафтан. Които жените, които представляваха костюмите, бяха много доволни от факта, че могат да носят, да се облекат в тези такива. Да, да. Виждаме. От снимките се вижда. Даже Мила беше облечена в такъв костюм. Et nous avons aussi organisé une cérémonie de thé, le thé vert à la menthe, qui est assez spécial au Maroc. Също организирахме чайна церемония с зелен чай с мента, който е доста специален и специфичен за Марокко. Bien sûr, les invités ont pu aussi déguster les gâteaux marocains qui sont spécifiques. Посетителите също можаха да вкусят от специфичните марокански сладки. Et j'ai pu aussi parler, faire connaître le Maroc à ceux qui ne le connaissent pas. И имах възможност да говоря пред посетителите за Марокко, за тези, които не познаваха страната. Тоест, това е бил един малък културен празник, в който са се срещнали две култури. Няма как да се срещнат две култури, защото мароканската култура и нейните древни берберски аспекти, говорим за преди Христа времето, ние имаме общи предци. Да. И в азбуката българската, нейно превъзходителство, госпожа Заки Елмидауи, намери съвпадение с съвременната азбука Икрам. И ние наделим хората. Ние искаме да сме приятели, защото ние имаме общи корени. Ние имаме общи предци. Това е хубаво, че намираме тези пресечени точки, които ни сближават. Господин Риажи, вие сте от Марокко. От Марокко и тук имате асоциация или българо-африканска, европейска сътрудничество. Добре. Вашата асоциация как се включи в този проект? С какво помогнахте? Каква беше ваша съпричастност? Асоциация да покрипем всички културни неща. Нашата асоциация, предимство на нашата асоциация, да защитава интереси на българска държава в независимо, в образованието, в здравопазване, в култура, в туризма, в дипломация, в икономика, в независимо. Защото като аз съм чужден мароканец, също като посланник на моята държава, накараме чужди граждани, които идват да се образават с законите и да знаят тази държава. Прославна държава и да обожават законите и да се образават с култура на България. Това е всеки гражданин. Чужденец трябва да прави това. Не може да идваме от чужби. От чужда държава и да изпълнявам, да ни обожавам и така. Но специално руните, с какво ви привлече този проект? Защо решихте да подпомогнете? Защото едно нещо, което безкрайно интересно, то е от 13 века долу гори, едни неща, които намирахме. Аз нямам толкова специалност в тази тема, обаче намирам неща, които в нея много безкрайно интересни, защото човека винаги ще учи. Да. Това е, исках да ви кажа, като аз съм семейен тук и имам жена, имам деца тук, имам и фирми. Да не би да е българка жена ви? Разбира се, и прокурор в апелативна и си нямя сега адвокат. Става ясно всичко. Да. Добре. И ние трябва да защитаме... Значи сме в роднински връзки. Разбира се. Заради това трябва да защитаме интереси на България и Марокко. Да, добре. Добре. Госпожо посланник, тази изложба, която открихте в Габрово, тя ще гостува ли в Марокко? Тук в София дали ще изложите някъде експонатите? Въобще, има ли такава идея да обиколи други места?
Notre vœu, c'est de travailler avec l'équipe des chercheurs Les Runes Parlent pour des travaux futurs, notamment l'organiser à Sofia, à Plovdiv et dans d'autres régions de la Bulgarie. Наша цел е, като подпомагаме екипа на Руните говорят, да представим тази изложба и в други градове, като София, Пловдив. Le but étant de vulgariser, de faire connaître donc ces secrets des runes pour que les gens qui n'en ont jamais entendu parler puissent en savoir un petit peu. Целта е хората, които не знаят почти нищо за руните, да се запознаят, да знаят какво представляват те. J'œuvrerai avec Mila et ses collègues pour qu'on puisse justement organiser et donc faire transporter cette exposition au Maroc. Et surtout, je souhaiterais qu'elle se tienne avant, d'ici à juin prochain, dans le cadre de la présidence du Conseil de l'Union européenne par la Bulgarie. Да, защото председателството ни е до... Прошен му. До юни. Добре. Подкрепя ли посолството на Марокко и други културни проекти в България? Марокко сутен до трапожи кюлтюрен в Бюлгария. Depuis que je suis là, depuis novembre 2016, je suis ouverte à toutes les propositions de la partie bulgare, que ce soit des villes, de certaines localités. Откакто съм в България от ноември 2016 година, аз съм отворена да подкрепям всякакви културни проекти, в който и да е град на България. J'avais accepté toutes les propositions qui m'avaient été suggérées. Всички предложения, които ми бяха представени, аз ги приех. Pour ne vous donner que quelques exemples, parce que la liste est longue. Понеже списъка е доста дълъг, ще ви дам само няколко примера. Je vous donne un peu une idée de certaines activités culturelles auxquelles l'ambassade du Royaume du Maroc avait pris part. Ще ви посоча няколко такива събития културни, в които участва посолството на Кралство Марокко. L'ambassade participe au ce qu'on appelle le Festival International Francophone Soleil de Созопол. Посолството участва в Международния франкофонски фестивал в Созопол, което се провежда обикновено първата седмица на юни всяка година. L'an dernier, le Maroc était destination touristique internationale de ce festival. Миналата година на този фестивал Мароко беше специално туристическата дестинация. Акцента беше... Et cette année, le Maroc sera le président honoraire de ce festival. А тази година Марокко ще бъде почетен председател на този фестивал. Nous faisons venir des artistes. Чудесно, желая ви успех. On fait venir des artistes du Maroc, des peintres, on organise des expositions de produits d'artisanat. По този повод ние каним артисти, певци, музиканти от Марокко, правим изложби, фотоизложби или пък от занаятчийски продукти. On a participé aussi au festival de Bosco sur les sports extrêmes. Участвахме също и в филмовия фестивал в Банско за екстремни спортове. Et là, ce qui m'avait plu, on avait une salle de presse de 1000 personnes, elle était archi-comble, quand c'était le Maroc. И това, което много ми хареса и така ме трогна, че беше залата, когато се представяше филма, марокканския филм, беше пълна. L'ambassade a fait venir deux sportifs marocains. Посолството също покани два спортисти, известни марокански, които присъстваха. Une dame qui organise Leila Ouachi, c'est une dame marocaine qui organise un rallye pour les femmes. Една дама, която организира рали за жени. C'est un rallye qui se déroule à Dakhla, au sud du Maroc. И това рали се провежда в град Дахла, което е на юг в пустинята Сахара. C'est un rallye de 14 km qui se déroule pendant la nuit. И това е едно рали от 14 км, което се провежда през нощта. Et donc c'est un rallye multidisciplinaire. Je vous invite, vous avez déjà la carrière des sportifs. Вие имате кариерата на спортист, аз ви поканя да участвате в това рали.
Да, мисля, че съм и добър шофьор. Мога да се възползвам от тази покана. И се съдирал до ле сабл, до ла мер. И лорск ли ле дам, ле фам, ки партисип а се рали, се сепар, ел ле фон ом плър. Це авик буку демоцион, кел се сепар. Участничките, жените в това рали, когато се разделят, плачат. Толкова много се сближават, да. И donc cette dame l'organisatrice a parlé de ce rallye. Е, тази дама, която бяхме поканили организаторката, тя говореше за това провеждането това рали. On avait aussi invité monsieur Benjelloun Ben Abdjelil pardon, qui était Nasser Ben Abdjelil. Le premier Marocain à avoir escaladé le mont Everest. И също бяхме поканили алпинист марокканец, е първият, който е изкачил Еверест. Първият марокканец, който е. Visiteurs et les touristes ont aimé dans la participation marocaine à ce festival de Bansko. Това, което посетителите най-много харесаха на този фестивал. C'est que ce monsieur qui a atteint donc Ben Abdjelil le sommet de Mont Everest. Господин Бен Аджли, който était auparavant un simple banquier et il rêvait d'atteindre ce cet objectif. Че господин Бен Аджлун, който е изкачил Еверест, преди това бил банкер и неговата мечта е била да изкачи Еверест. Il a expliqué aux participants qu'il était pas très grand de taille, qu'il était un normal, c'était pas quelqu'un de trop musclé. Казва, че не е бил, нямал е спортна фигура. Човек, който voilà, et c'est parce que il avait ça en tête, c'était un objectif qu'il fallait atteindre. Но това е била неговата цел, която той искал да постигне и я постигнал. И c'est une sorte de coaching. Поздравления за такива хора. Pour les pousser à aller loin. И това беше един вид, нали, към хората да ги всъщност и тях да ги накара да ги постигнат, да реализират мечтите си. Да, чудесно. Господин Риаджи, вашата асоциация, освен този проект за руните, какви други проекти подкрепя в България? Да изчистим темата с проектите и да минем нататък, да поговорим още малко за руните. Нашата асоциация, нейният предимство да помогнем българите, които имат възможността. Пример, има възрастни хора, цираци и такива работи. А, вие сте по-социално ориентирани. Да, социални и с държава. Пример, ако в някаква служба на полиция, знаеш, в България няма такава възможност на преводач, ако искат от нас преводач. И независимо чужденци, които идват нови студенти, пак казваме какво университет на тях, отиваме се с тях, помагахме и на тях, пример, ако трябва му една квартира, трябва да помогнем. Разбирам. И знаете, в България имат много пример, нашата интерес, пример, болници, които фаират. Защо да фаират? Ние събираме посладници и говорим с тях да може да инвестират, да помогнат. Трябва да работят тези болници. Не може и болница, които имат 700 човека. И освен това, аз съм освен асоциация, аз съм управителна фирма. Ни караме бизнесмани от чужбина, от името пак от Марокко, да правим договорите с всички заводи в България, като Рубин Инвест, аз съм изнасен постоянно, милиони се изнасят, не без спирачки. Има към Война рампа, завод Война рампа. Едно време България не ни вижи, държи сала Съветски съюз. Защо да ни помогнем България, като България, тя живеем и нашата зима сега в момента. Трябва да защитаваме и нея. Добре. Да се върнем към руните и към проекта Руните говорят. Нали така се казва, да, проекта? За да се справите с разчитането на тези писмени знаци, създавате своя собствена методика или стъпвате на вече позната методика, доразвивате я и така бележите този успех, който имахте. Първо искам да кажа, че проекта Руните говорят е един интердисциплинарен екип, който включва хора от различни области на науката. Никога не трябва да някой да си мисли, че сам може да успее. И аз... Какви хора бяха включени в проекта? Борислав Стамов. Не мога да му изброя висшите образования, прекалено много са. Историк основно, да, който подплатява нашите преводи с исторически факти. Патриция Кирилова,
пиар, журналист и експерт по опазване на културно и историческото. Тя е гостувала в нашето предаване по темата с богомилите. Стефан Ганев, математик, висша математика, Даниел Калчев, IT специалист и Николай Иванов, който е завършил висшето военно-морско училище и го ползваме, когато имаме нужда от морска навигация. Интересното при нашия екип е, че ние, когато работим, всеки се изявява индивидуално по някакъв начин, но когато става въпрос за екипа, всички глави почват да мислят като една. И взаимно се получава едно допълване. Единия допълва другият, вторият допълва третият. Кажете как третия. Го правите сега. Взимате едно, обяснете ми го като на човек, който не разбира. Да, взимате намерените до сега находки, една от тях. Снимки? Взимате. Да, снимка. Естествено, че не ползвате конкретният артефакт. Да. Нали? Взимате снимка на писмото. И какво започвате да правите всичките хора, вие, които сте в екипа? Аз първо... Как се разчита едно такова писмо, питам? Артефакта попада при мен. Методиката, която сме разработили специално за разчитането, стъпва на български език. Преди малко обясних поради какви причини. Стъпва изцяло на български език, като за най-ранните, говорим артефакти, стъпваме на амазихт, берберския език, да. Бухарския египетски диалект, който беше открит от доктор Стефан Гайт, но ние не работим по неговата методика. Ние не тълкуваме картините, а просто проверихме теорията му за бухарския египетски диалект и установихме звуковите стойности на руните, като стъпихме на готовото, което имаше до момента, проверихме го, това са много дълги години работа, и след това допълвахме. И тоест, впоследствие... Сте, извинявам се, тоест не сте зачертали онова до тук, което не, е направено? Не, не може да се зачертая труда на хиляди хора. Да. Не това казвате, не, ние... преди нас няма никой, не, от нас започва не, неща. Не, не, не. Тоест продължавате просто... това, което е? Не, ние не го продължаваме. Ние стъпваме на техните теории, проверяваме ги и всъщност доразвиваме. Но методиката и инструментариума са си изцяло наши, защото за да се разчете един артефакт, установихме 15 строги правила, които са според формата носител. Стъпихме на български език. Нали, има едно определение за тиреите, познати ни като траки. Ние не използваме термина траки, защото той е даден от племето на Дан. Ние обида и означава нечист. Използваме правилното самоназвание на предците ни. Тираки, тиреи, тираси, тирахи. Всичките имат един и същи смисъл. Идващо от Тир, който е великият учител Тир, който построява Египет, познат там като Джер. Определението за тиреите, народ от индоевропейски, въпреки че не е правилен той израз, обратно е европейски произход с общо духовно учение, не казвам религия, защото религията е нещо, което се практикува общонародно. Има определени канони за всички. Духовното учение е нещо различно. Това е прилагане силата на човешкия дух на физическо ниво. Тоест, разбирам, че вие сте приложили един огромен комплекс от знания, които притежава всеки един от членовете на вашият екип, за да постигнете тези резултати. Да. Може ли да кажете едно изречение или част от изречение, което сте разчели? Това ще цитирам Аполон и Родоски. Значи, двама са тумирите. Всъщност името на Омир идва точно от тази жреческа каста, не означава затворник. Премахната е българската първата буква.
Томир е бил, после се съкръщава и става Омир. Мога да ви дам и пример с още един Томир, така малко по-късен. 12 век, Йоански лица. Всъщност и това нещо е код. Казва се Йоан скри лица. Демек Йоан скри в лицата. И точно в неговия ръкопис намерихме българското знаме, което е и днес бяло-зелено-червено. Не е било конска опашка. И публикувахме едно пресъобщение, за да знаят хората, да спрат да ги заблуждават. И сега ще цитирам другия велик Томир. Това е Аполоний Ролски в личните имена, кодирани текстове от поемата Аргонавтика. Ще се даде лек от небесата някой ден и меч ще вземете, от кулите на горната светлина ще се учите. Когато слънцето застане на целището, когато слънцето застане и словото на бащите излезе, на целището изгубено, от слънцето ще остане само Орфей и ще си тръгне светлината на трите демона. Излезе ли словото на бащите? Излезе. Добре. Не на всички, имаме... но на половината излезе. Добре. Ще задам по друг начин въпроса. Анализирането на тези артефакти, по начина по който вие съобщавате това, е една пътечка или вече широк път, по който ще могат да тръгнат много специалисти след вас? За широк път не може да се говори. Пак казвам, никой не е роден научен. Човек се учи докато е жив. Оценявам труда на целия екип. Но това знание, както казах и преди, е един океан. Ние всеки ден правим по едно откритие. И разработваме още едно зърнце от нашата методика. Методиката на картографиране, значи достигнахме и до това нещо. Успяваме да картографираме звездното небе и географските територии към момента на изработка на артефакта. Но това нещо, без да има методиката на преводите, няма как да стане. И всъщност едното откритие допълва другото. Не се ръководим от конвенционалната наука. Изградили сме собствена система за анализиране на артефактите. Доста е трудно, но ние пък сме упорити. Сигурно е така. Руническите знаци, които са намерени на територията на България и тези, които са намерени извън нашата територия по поречето на Дунав, както стана вече ясно, приличат ли си или има съществени разлики? Ами те са разделени на култури, нали, култура е общ поминък един вид. Култура Винча, култура Градешница, Кривдосълкоца, халколитна култура Варна. Това всичко е с един общ корен, който след Черноморския потоп, него мога да го датирам вече 99% точно. Станало 6500 години преди Христа, както знаете, Сладководното езеро, Варненско езеро, езерото Фис или езерото Целувката се е разкъсало. Но въпреки това остава една почти сухопътна връзка между Африка и нашата територия на Балкански полуостров. Не е имало като сега море. И много интересно, защото проследяваме развитието на тези руни извън България. Докато да. Тук какво вече ви предстои от тук нататък? Предстои международен конгрес по история. Предстои ни всички българи по света да изпеят Хубава си моя горо. Предстои ни празника на кралство Марокко. Това е в по-общ план. Аз говоря по отношение на руните, какво ви предстои. Къде или ако вече сте го направили, съобщението, че вие сте
прочели част от намерените в България находки? Ние не работим... Научното съобщение, къде е или не? Пак конвенционалната наука никога няма да признае своите грешки. Това трябва да се знае. Ние работим изцяло по възворото. Дори има един такъв момент, че екипа никога не може да се събере на едно място заедно, защото един е в Исперих, един е в Велико Търново, един е в Варна, ние в София сме. Но това не пречи да продължавате да работите. Не работим цяло онлайн, благодаря на Българска асоциация Англия, която ни направи партньори в своя сайт и популяризира нашата дейност вече 2 години. Благодаря на господин Дончо Георгиев и разбира се на съпруга ми, който... Влезнахме в минутката за реклама, ще ви струва скъпо да знаете. Добре, искам да попитам нейно превъзходителство, дали ще продължи посолството на Кралство Марокко да подкрепя този проект и за напред? Effectivement, nous avons pris la décision de continuer à appuyer ce projet sous toutes ses formes. Et nous attendons donc juste les propositions de nos amis, les experts et les chercheurs de l'équipe Lyon qui parle. Parce que vous voyez, le Maroc, comme je l'ai dit tout à l'heure, on aurait pu organiser la même exposition et au lieu de lui donner le nom de l'histoire inconnue de la Bulgarie, on dirait l'histoire inconnue du Maroc. Pourquoi? Parce que tout récemment, ils ont trouvé un crâne humain et d'après les experts en archéologie, ils ont déduit que l'être humain, le premier être humain, venait du Maroc. Да, разбира се, ние взехме решение, че за напред ще подкрепяме екипа на Руните говорят, да, и само очакваме тяхните предложения. И сега си мисля по повод тази изложба, неразказаната история на България, може да бъде неразказаната история на Марокко, защото, както знаете, в Марокко наскоро беше открит един череп на най-стария човек, така да кажа, живял на нашата планета. Ами това може да се превърне в изложба с продължение. Втора част. Неразказаната история на Марокко. Ле дузиан партиди сет експозицион, пар екзампл, L'histoire inconnue du Maroc. Вала. Ще е една бел тематик. Да, наистина много добра тематика. Да. Господин Ариаджи, предполагам, че въпросът ми към вас е излишен. Сигурно ще продължите и вие да подкрепите този проект. Разбира се. И това е нашето предимство, да покрепим днешния техния проект. Наши всички българите и добре дошли с доволствие. Да. Това е нашето предимство, да помагаме такива хора, независимо в здравеопазването, в образование, в култура, независимо в туризма. Така е нашето предимството. Да, нещата да помогнем българския народ. Защото нашето предимство да защитаваме интереси на България. Това е нашето предимство. Добре, аз искам да използвам случая, че тук е посланникът на Марокко и да от руните рязко да сменя темата и да отидем на една... Да се озовем в една друга тема. Футбола. Марокко е на път да стане световна футболна дестинация. Какви предизвикателства стоят пред вас? Justement, le Maroc, le peuple marocain, donc roi et peuple, nous sommes des fans, des accros du ballon rond. Наистина Марокко, мароканският народ и краля, ние сме големи привърженици на кръглата, на топката. Да. И ce n'est pas par hasard que le Maroc va représenter l'Afrique au Mondial à Moscou prochainement. И затова не е случайно, че Марокко ще представлява Африка в Москва. Et justement, le Maroc a présenté sa candidature
pour accueillir la Coupe de football de la FIFA en 2026. Марокко наистина представи своята кандидатура да бъде домакин на Световната купа по футбол 2026 година. Le Maroc a déjà eu l'expérience d'accueillir ce genre de manifestation de grande envergure. Мароко вече има опита да приютява такива състезание от такъв мащаб. Il a reçu il n'y a pas longtemps la coupe des clubs de football au niveau mondial. Неотдавна тя беше домакин на купата на клубовете. En plus le Maroc a déployé de grands efforts importants pour mettre en œuvre des investissements. Така че Мароко предприе такива мащабни действия да инвестира в тази структура, спортната. Спортната летища, транспортна инфраструктура, хотели. Пътища. И в пътища, например, в Мароко има повече от 2000 км автомагистрали. И как си тен пей туристик, он е номбра vraiment considérable d'hôtel. И като туристическа страна ние имаме един значително голям брой хотели. Et des chaînes internationales hôtelières sont représentées au Maroc. Даже световни хотелиерски вериги са представени в Мароко. Et en plus, madame la journaliste, je veux vous dire que tous les pays arabes ont décidé tout récemment lors d'une grande conférence. Искам да кажа по този повод, че всички арабски страни са взели решение на последния си голям форум, Арабската лига, форума на Арабската лига, да подкрепят Мароко в неговата кандидатура. И целият африкански континент също поддържа. Даже други големи европейски страни, като Франция, също са казали, че ще подкрепят мароканската партия. Желая ви успех! Имате ли, като сме на футболна тема, имате ли проблеми с футболните фенове в Мароко? В България това е сериозен проблем. Или като навсякъде. Les problèmes, il survient surtout, ce n'est pas lorsqu'il y a des compétitions, des rencontres internationales, par exemple, l'équipe nationale du Maroc avec une équipe étrangère. В Мароко, например, това не се случва, когато има международни футболни срещи. Например, Мароко срещу друг национален отбор. Le problème arrive et survient surtout lorsqu'on a deux équipes importantes qui sont à Casablanca. Проблема при нас е, например, ако има два екипа от един град като Казабланка, да кажем. Да. Когато има дерби, да. Alors le derby c'est vraiment on prend tous les soins pour éviter tous les problèmes, il y a plus de Взимат се доста мерки, нали, за да се избегнат тия проблеми. Има много. Значи навсякъде едно и също. Да, парту се лемем шос. Да напуснем територията на спорта и да се върнем в културата. За първи път се случва в това предаване да говорим за спорт, макар че на пътят, както се казва нашето предаване, има всичко. И спорт, и култура, и така. Ще ми се да ви попитам и двамата. Кои са любимите ви места в България? Къде обичате да ходите, когато имате свободно време? Vous savez, lorsque je suis venue, je circulais en voiture. Ce qui m'avait impressionné déjà, je suis arrivée au moment où il neigeait beaucoup en 2016. Когато дойдох в България, пътувах много с автомобил. Беше месец ноември, имаше сняг вече. Et tous les paysages bulgares étaient comme un tapis blanc. И всички пейзажи, които виждах, бяха като един бял килим. И това ми напомни историята за белия сняг, La Blanche Neige, когато бях малка. Tout d'un coup, tous les arbres, toutes les plantes avaient fleuri. И когато мина зимата, нали, изведнъж виждаш всички разцъфнали дървета, цветя. Et tout le reste était tellement vert. И всичко беше толкова зелено. Que j'ai trouvé la Bulgarie un pays féerique. Така че намирам, че България е една феерична страна. Grâce à sa nature.
И то благодарение на нейната природа. Aussi à sa population qui me rappelle mes concitoyens marocains. И също населението, което ми напомнят за моите сънародници, които са много топли, много гостоприемни. Много гостоприемни. А има ли Искам да препоръчам на българския народ да съхрани тази човешка топлина и това гостоприемство. И да не я губи пред тази глобализация и модернизация на света. Едно местенце любимо, на което обича да ходи. Едно андроа фавори. Едно андроа фавори, par exemple, je disais à ma collègue que j'aimerais habiter à Trévena. Трявна. Добре. Так му казах, че бих искала да живея в Трявна. Да, много е красиво там и аз бих искала да живея там. Любимо местенце в България? Да ви кажа, една държава от най-старите държави, издадена 681-ва. По-рано е тук сега вече. Е по-рано, 183-та, българите не знаят. Аз ви знам, ходих, като иска да знаеш история на България. Отиви в музеите в Турция, има ти нещата, нали беше тук турсти, изимаха много неща на България. Има там някакви тайни работа и ще разбереш какво означава България. Не можеш да отделиш някакво място, което не е хубаво в България, да ти кажа. Всичко е хубаво. Всичко хубаво в България. Нека българите да оценят тази държава. Аз ви казал, независимо, един народ образован, една майка българка образована, Не да и мислиш така. Българска при нас, Марокко, не казава и само република, казваме империя, която държи три морета, Средиземно море, Черно море, Бело море. Имам и голям. В Марокко не казва и не дава якъл на България, му дай пари. Защото си има. И ви знаете, България близки в история между така. Добре. А едно хубаво местенце в Марокко, което бихте препоръчали на българите да видят? Фес. Не всичко Марокко е хубаво. Навсякъде има история. И в България навсякъде. И в Хан. И в Хан, па луен де Фес. И just, си ви пърмете, je rebondis, ма ди мон колег ici présent, j'ai visité aussi Istanbul et d'autres villes en Turquie. Aussi, ils ont de merveilles, des grands musées historiques qui ont laissé bouche ouverte. За Марокко бих казала Ифран. Ифран, това е градче в планината, освен Фес, но много други места. Но имах възможност да посетя също Истанбул, тяхните музеи, които също са много богати. C'est un pays qui abrite aussi beaucoup de trésors et d'anciens objets qui... Това е една страна, която също съхранява много артефакти, които свидетелстват за отминали цивилизации. Добре, нещо важно за руните, за да приключим разговора, който стана много разнообразен, но така е като има много гости. За руните нещо важно. Което пропуснахме, но трябва да се чуе от зрителите ни. Искам да кажа на българския народ и на хората, които ни подкрепят, на нашия народ, че ги обичам. Това е много важно. Така е важно. Е важно и всички да се обичаме. Да. Дали има право и на нищо да каже. Искам да благодаря на българския народ, дълбокото ми сърце, и благодаря покрипа на българския народ и на българска държава, която защитава интерес на територия на Марокко. Вие знаете, не знаете по политика, някакви държави дават да разделят Марокко. Марокко 810 км квадрат, с него Сахара и много благодаря килиди квадрат и винаги защитава България и ни шещото съжещаваме интереси в България, независимо в територия, в политика, в економика, докато сме живи. Благодаря ви. Добре. Това може да бъде прекрасен завършък на нашия разговор. За финал на предаването обаче ще ви кажа една притча, защото винаги с притча приключваме нашите разговори в студиото. Притча за Бог и бръснаря. Един човек влязал в бръснарницата и помолил да го пострижат. Започнал бръснарят да го обслужва и докато траяла процедурата, си говорили за най-различни неща.
изведнъж станало дума и за Бог. Браснарят казал: каквото и да ми говорят, аз не вярвам, че съществува Бог. Защо? Попитал го клиентът. Та нали това и така е ясно. Достатъчно е да излезеш на улицата, за да се убедиш, че няма Бог. Кажете ми, ако Бог съществува, откъде има толкова много болни хора? Откъде са безпризорните деца? Ако той наистина съществуваше, не би имало нито страдания, нито болка. Трудно ми е да си представя любящ Бог, който допуска всичко това. Клиентът се замислил за миг, но решил да си примълчи, за да не влиза в спор. Когато браснарят си свършил работата, клиентът си тръгнал. Излизайки от браснарницата, той видял на улицата рошав и необръснат човек. Тогава клиентът се върнал в браснарницата и казал на браснаря: знаете ли какво ще ви кажа? Не съществуват браснари. Как така? Учудил се браснарят. А нима аз не влизам в сметката? Аз съм браснар. Не, възкликнал клиентът. Те не съществуват. Иначе нямаше да има рошеви и необръснати хора, като ето онзи човек, който върви по улицата. Но, мили човече, работата не е в браснарите, просто хората не идват при мене. Точно в това е работата, потвърдил клиентът. И аз казвам същото. Бог има. Просто хората не го търсят и не отиват при него. Ето защо в света има толкова много болка и страдания. Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ни гостуваха посланникът на Кралство Марокко, нейно превъзходителство госпожа Зекия Ел Мидауи, Мила Салахи и Нуредин Риаджи. В превода ни помагаше Нели Вълкова. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на ТВ1.